Среща дискусия по проект "Ромите се нуждаят от повече възможности" от програма "Младежта в действие" се състоя днес в зала Гена Димитрова. Срещата е в рамките на работно-партньорско посещение в град Плевен на участници от 6 европейски страни. В работната среща участваха представители на Германия, Унгария, Гърция, Румъния, Италия и България с партньори от българска страна, Регионален център за подпомагане на стопанските предприемачи, Сдружение развитие на личността и човешките общности и Българо-германския център за професионално обучение в Плевен. Целта на срещата дискусия е да се насърчи ефективното взаимодействие между организации и институции на регионално ниво, ориентирани към преодоляване на дискриминацията и успешната интеграция на малцинствените групи, както и споделяне на добри практики с чуждестранните партньори. За 18-те месеца на проекта общо 1272 младежи ще бъдат привлечени в дейностите, като под различни форми ще се постигне информиране и обучение на етническите малцинства. След осъществените 2 младежки обмена, в момента се реализира третата част, в рамките на която бяха обучени младежи от партньорските организации да работят за провеждане на политиката сред малцинствените общности. На срещата днес бе представена и Общинската програма за развитие на етническите малцинства от 2007-2010 година и бяха обсъдени примери за добри практики на работа с тях от Плевенски обществен фонд "Читалища", читалище "Лик", Сдружение "Знание". В работната среща дискусия взеха участие и представители на Общинската администрация, Обществения съвет по етнически въпроси към община Плевен, неправителствени организации и други заинтересовани институции.